Стартира приемът на документи за отпускане на безплатни винетки на хора с увреждания. Кампанията започва в началото на декември, уточниха от Регионална дирекция социално подпомагане във Враца. Правото на винетен стикер за 2018 година имат лица с намалена трудоспособност или вид степен на увреждане 50 и над 50%. Молбите за явление се приемат в дирекциите социално подпомагане по местоживеене. Заявлението може да бъде подадено лично или чрез упълномощено лице, може да бъде подадено и по пощата с обратна разписка, а документите, които е необходимо да се приложат, са копия от експертно решение на ТЕЛК, копия на пълномощно в случаите, когато упълномощено лице подава заявлението, копия от свидетелство за регистрация на леки автомобил и представяне на свидетелството за регистрация, част първа, този големия талон, за справка относно обем на двигателя, който трябва да е 2000 кубически сантиметра и мощност до 117,64 киловата. Освен това, необходимо е да се представи копия от застрахователна полица гражданска отговорност, и която да е валидна към датата на подаване на заявлението, и лична карта за справка. Пак обръщам внимание, че при подаването на заявлението декларация е необходимо да се предоставят просто за сведение оригиналните документи. На всяко лице, отговарящо на условията, се полага по един винетен стикер за един автомобил, който е собствен или съпружеска съсобственост. Безплатна винетка се дава и на родителите, които отглеждат деца с увреждания. Срокът за получаване е до 20 дни в съответната дирекция социално подпомагане, след като молбите за явления на кандидатите бъдат обработени и винетките бъдат предоставени от областно пътно управление.